Главната причина за спъването на вятърната енергия в България е популизмът, който се използва от определени политически групи и също бизнес интереси, като начин за печелене на гласове и за издействане на други политико-икономически услуги. Целият потенциал на Черно море е изчислен от нас на 116 гигавата. Дори най-лесно достъпните зони в Черно море, където скоростта на вятъра е най-висока и всички препятствия са най-малки, може лесно да бъдат построени близо 5 гигавата мощности в водата, т.е. имаме около 10 до 15 гигавата свободни мощности на вятърна енергия, които все още не биват развивани, именно главно по политически причини. Има и инфраструктурни пречки. Развитието на електропреносната мрежа в Североизточна България е застинало, но това е не толкова заради липса на финансови възможности от страна на електроенергиен системен оператор, а по-скоро липса на желание да се приоритизира модернизацията на тези участъци на мрежата. По механизма за свързаност на Европейския съюз може да се финансират трансгранични проекти, например между Румъния и България, за примерно на първо време проучване на потенциала, проучване на дъното на Черно море, къде ще са зоните, които са най-изгодни, с най-малък ефект върху биоразнообразието и върху изобщо екобаланса на Черно море. И след това, на базата на тези изследвания, да се построи проект, който да обслужва електроенергийната система както на Румъния, така и на България. България и Румъния подадоха такава апликация към Европейската комисия, но след това не са предприели никакви конкретни действия да осъществят подобен проект. Първоначално нещата тръгнаха доста емоционално, защото рибарите са хората, които реагират на всяка промяна. И всяко едно такова нещо събужда от тях страх, най-вече неизвестността от това какво ще се случи. Нито аз, нито рибарския бизнес е против това да се произвежда чиста енергия от вятърни централи в морето с условието, че става въпрос за правилно разпределение на територии в морското крайбрежие, защото спецификата на Черно море е коренно различна от северните морета, където има огромни паркове с такива централи. Рибарският сектор иска да запази своя поминък и то е напълно нормално да се притеснява от изграждането на вятърни централи в близост до брега. Това е първото и може би най-главно условие, което рибарите поставят, защото спецификата на Черно море и неговите характеристики показват, че има живот само в крайбрежната част на морето и то в дълбочина максимум до 120-150 метра. Освен видовете, които се развъждат в плитките води, тук се хранят и редица пелагични видови риби, които извършват някаква миграция вътре в Черно море и най-вече проходните риби, които пристигат през Босфора и са особен интерес за риболовците, защото те не са целогодишно в Черно море. Всъщност това е темата, която рибарите очакват да се разисква с тях и да им бъде разяснено какви ще са възможностите и какви ще са забраните. На всички ясно, че в един такъв вятърен парк ще има охранителна зона и няма да се позволява каквото и да се прави вътре, защото там ще има освен съоръженията, ще има кабели по дъното, т.е. ще бъдат отнети част от риболовните полета. Значително навътре изградени тия вятърни централи няма да възпрепятстват риболовната дейност. Ако бъдат отнети, защото има проследяване на корабите, има записи, кой къде е ловил. Сега, част от дребномащабния риболов може да бъде по-засегнат, защото той малко е в сферата на недоказани улови, недоказани плавания, защото нямат устройства за проследяване и те могат да бъдат по-засегнати, ако им бъдат отнети риболовни полета. При нарушаване на риболовната дейност, тъй като ще бъдат забранени определени зони, в които традиционно е извършван риболов, трябва да се оцени какво като риболов е извършвано, колко години и да се прецени каква ще бъде финансовата компенсация, защото тия зони ще бъдат забранени за стопански риболов.
Черно море има голямо предимство за развитието на вятърни паркове, защото не е дълбоко и защото вятърът духа сравнително постоянно без твърде много колебания. Освен това няма толкова много екологични ограничения, колкото в крайбрежните райони. Но не вярвам нещо да се случи около изграждането на вятърни паркове в румънската част на Черно море поне 5 години. В оптимистичния сценарий ще видим първата турбина някъде през 2031-2032 година. Въпреки че имаме закон, нямаме всички необходими разпоредби, свързани с търговете, концесиите, данъците и тарифите. Има редица процедури, които трябва да бъдат изпълнени. Разпоредбите трябва да бъдат достатъчно ясни от екологична и фискална гледна точка. Освен това, в пристанищата трябва да се изградат специални пространства за вятърни турбини. В Северно море са разработени допълнителни докове специално за вятърни турбини с много големи пространства. Така че е необходима специална пристанищна инфраструктура. Друг аспект, който трябва да се вземе предвид, е, че Черно море в момента е зона с висок риск от военна гледна точка.